Твоят ден не забавя темпото, затова и рутината ти за благосъстояние не трябва да се усеща като още една работа на пълен работен ден. All Your Life е създаден за истинския живот. Лесни сесии, ясни контроли и инструменти, които можеш да използваш за минути. У дома, на работа и е в движение. Това е All Your Life модерен wellness екосистема, изградена около напреднали честотни технологии и умни устройства за начин на живот. В основата е PEMF пулсираща електромагнитна енергия, създаден да подпомага ежедневния баланс и възстановителни ритуали. Избрани устройства. Терахерцовата енергия е съчетана с PMF, внасяйки по-дълбоко домашно технологично изживяване в ежедневието ви. За да започнете, изберете нивото си. Стойност на продукта от $1000, $2000 или $6000, въз основа на вашите цели и как искате да започнете. При цена от $1000 изберете първото си преживяване. Оли живот Terahertz, Tera, 90. Масажорът All Your Life Shaken с All Your Life Smartwatch, All Your Watch или комбинация от лайфстайл като All Your Life Galaxy G1 плюс All Your Life Terahertz Vitality Wand. При $2000, тези, които търсят по комплексен подход, могат да комбинират две устройства за по-пълно покритие, като например All Your Life Terahertz Therapy 90 плюс All Your Life Tera Galaxy G1, което отключва още по-голяма цялостна подкрепа за тялото и комфорт за очите, или да съчетаят All Your Life Shaken с All Your Life Terahertz Therapy 90 или с Terahertz Therapy 90+, за по-силна технологична рутина още от първия ден. Ако стартирате с бизнес инерция, $6000 ви позволяват да изградите демонстрационен комплект, така че да можете да споделявате повече продуктови изживявания още от първия ден. А за тези, които искат най-пълноценната начална тачка, $6000 ви дават гъвкавостта да създадете добре балансиран набор от изживявания с All Your Life. Така че можете да бъдете последователни лично и лесно да споделяте технологията с хората около вас. Сега, нека направим обиколка на екосистемата устройство по устройство и да обърнем внимание на технологията във всяко едно от тях. Първо, All Your Life Terahertz Therapy 90 ежедневна wellness платформа, изградена с биоелектромагнитна енергия и терахерцова енергия. Тя работи на 1 МГц и използва фокусиран терахерцов диапазон от 3000 до 3000 микрометра с енергийна плоча, проектирана да осигурява постоянен енергиен трансфер чрез сесията. Компактен и лесен за вграждане във вашата рутина у дома, в офиса или по време на пътуване. Искате флагманската система? Запознайте се с терагерцовия Therapy 90 Plus на All Your Life. Цялостна платформа, изградена около интегрирана PEMF технология с подобрение за по-персонализирано изживяване. Получавате 20 нива на контрол на интензитета, инфрачервено дистанционно управление и подобрени функции за безопасност, включително защита с предпазител, плюс подобрен дизайн на педала, който е подходящ за обувки с размер до 12,5 US. Включено е и устройството Frost Age Beauty, което комбинира RF радиочестота с EMZ електрическа мускулна стимулация. За фокусирана, технологично ориентирана рутина за грижа за кожата и масажорът Revitalux, изграден с 3 в 1 магнитен синтез, пулсиращи, електромагнитни, статични магнитни и въртящи се магнитни полета, плюс EMZ, TENS и терапия с червена светлина за целенасочени рутини и процедури за комфорт. За комфорт на очите има All Your Life Galaxy G1 смарт устройство за очи, изградено на базата на нискочестотна PEMF технология. G1 разполага с 6-зонова 3D въздушна възглавница за масаж, интермитентна нискочестотна вибрация и графенова постоянна температура от 42 градуса по Целзий. Топъл компрес плюс отличителни дизайнерски технологии като Bionic Ultra Vision, преносима Full Fit технология и безпрепятствен прозрачен дизайн, така че можете да се движите свободно докато го използвате. Сега едно от най-новите попълнения All Your Life Shaken Massager, Smart Collan, който идва с подарък Smart часовник All Your Life, известен още като All Your Watch за управление и проследяване на сесиите. Shaken е технологичен стек 7 в 1, PMF, ултразвук, RF, червена светлина, топлинна терапия, вибрация и въздушен масаж. Всичко това е събрано в една елегантна система за колан за кръста. С 3 лесни режима оформяне на тялото, масаж и топлинна терапия е лесно да си изградиш рутина. Много хора започват първо с Shaken, а след това продължават с Terahertz, Therapy 9 и Therapy 9+, за цялостна двустепенна сесия. За целенасочен комфорт, All Your Life Terahertz Vitality Wand комбинира терахерцови вълни, където 1 терахерц съответства на дължини на вълната от 3 до 3000 микрометра с PEMF
ултрадълги вълни, пренос на топлинна енергия и въздушен масаж, използвайки контролиран въздушен поток за равномерно налягане и лесна работа с едно натискане. Olilife A9 Smart Anion Bahma Air комбинира високо концентриран анионен изход до 200 милиона на кубичен сантиметър с HEPA филтър, както и умни функции като 3 режима, осветление, дисплей в реално време и управление чрез приложение на телефона. За женската грижа, Olilife Skyline L6 Smart Cloud Sense санитарна превръзка е проектирана с напреднала материалознание, умен композитен чип, който комбинира магнитни микроединици, далеч инфрацервени керамични кристали и графен, плюс дишаща повърхност от бамбукови влакна, ултратънко 0,8 мм абсорбиращо ядро и антибактериална система за контрол на миризмите с полифеноли, сребърни иони и отрицателни иони. И скоро предстои Oli Spring Smart водна система, вдъхновена от арктическия студен извор, проектирана за топла и студена хидратация при поискване, с интеграция към екосистемата Oli Watch. От сутрин до вечер Olilife прави по-лесно да останеш последователен, където и да те отведе живота. Дали започваш с $1000, изграждаш по силна рутина с $2000 или стартираш с $6000, твоят комплект All in Life е персонализиран. И всеки продукт има своя роля в екосистемата. Избери своето първо устройство, а после изгради своята екосистема. Добре дошъл в Olilife!